Здравейте, прекрасни дами и на мъдростта, и на живота в любовта. Вие сте с подкаст за жената. С вас е Анжела, международен женски коуч, мотивационен оратор и основател на бранд за жената. Днес ще разгледаме в нашата среща темата за страха. Програма страх. Какво е страха? Всяка една от вас го преживява индивидуално. Но дали страхът не може да бъде наш приятел и чрез него да се насочиме към една съвсем различна реалност и възприятие за света? Ще разберем от това прекрасно видео. Страховете са не само програма, но това е един защитен механизъм, който вие имате в себе си. Това е вградена програма, която може да управлявате, да овладявате по всяко време на денонощието. И всъщност, чрез този механизъм, вие може да се окажете в ситуации, които да ви припомнят, че сега е момента или да действате, или да се предпазите от дадени неприятности. Разполагате с имунна система и имунната система винаги се влияе от страха. Имайте предвид, че ние всички хора сме податливи на външни въздействия, влияния. Особено когато общуваме. И понякога е добре да останем със себе си, за да огледаме какви са нашите мисли, емоции, какво чувстваме. Защото има вероятност или да засилите тревогите в своя живот, или да ги намалите. Това е ваш избор. Но днес искам да ви насоча фокуса към това, какво всъщност е страха за вас? Можете ли да си опишете кога проявявате страх? Можете ли да си направите един прекрасен списък с всичко, от което се страхувате? С хора, с които общувате и възбуждат във вас тази програма на страх? Можете ли да огледате как вие реагирате, когато се проявява страха? Опишете това за себе си, за да може да осъзнаете по-ясно вашата сила, вашия ресурс отвътре. Много е важно как вие реагирате, независимо какво се случва във вашия живот. Защото със сигурност имали ситуации, в които нещата са съвсем нормални, но вие буквално ги преувеличавате и ги правите да бъдат съвсем различни. Със сигурност това е програма. Това е вътре във вас. И тази програма е добре да я използваме правилно на игралната площадка, на която се намираме през целия си живот. За да се измъкнем от страха, какво е необходимо да направим? Останете в тишина. Притихнете. Пуснете си, ако пожелаете, приятна музика или звуци на вода. Също така е добре да пребивавате известен период от време сред природата. Запалете огън в камината. Също слушайте такива звуци. Наричат се Fire Sounds. Чували ли сте? Те също целят да ви трансформират страха. Разбира се, ако се страхувате от огън, ще бъде малко трудно. Но ето защо на помощ идва и водата.
Съчетавайте ги според вашите индивидуални потребности, преживявания отвътре. И когато притихнете в този океан от възможности, които и водата, и огъня, звуците ви предоставят, вижте в коя част на вашето тяло вие усещате така наречения страх. Можете ли да нарисувате картина на страха? Ако искате да бъдете жена творец, постарайте се тази картина да е цветна, а не само черна или само оранжева. Цветът е важен фактор, за да трансформирате вашите възприятия към живота си. И така ще се промени вашата реалност. И така, огледайте къде се намира страха във вашето тяло. И можете ли, след като установите неговото местоположение, да го опишете и да го нарисувате с цветни моливи, фломастри, боички, каквото изберете. Да бъдете творци. И така, ако, например, страхът вътре във вашето тяло го усещате в ръцете, нарисувайте си двете ръце. Вижте как от дланите, например, излиза слънцето. Жълт цвят в едната ръка, в другата може да нарисувате небето. И така всъщност нека страха да се превърне в слънце, да се превърне в небе, да се превърне в онова, което вие пожелаете. И ще видите как тази програма започва да бъде със съвсем други херцови частоти на трептение. От своя страна това ще ви дава различна команда към мозъка, което пък ще доведе до различно реагиране и съответно нови действия вътре във вас. В крайна сметка всичко се случва вътре във вас. Опишете си така, по този начин, чрез тази моя авторска практика, различните видове страх, които изпитвате. И рисувайте, променяйте, коригирайте, трансформирайте. Започнете да играете с страха, да се забавлявате с страха. И ще видите как живота ви се превръща в чудо. А не е ли това смисъла? Страхът да бъде приятел, който всъщност ви води към еволюция, към новата реалност, към любовта и мъдростта. В крайна сметка, всеки един от вас има тази възможност да стъпи на следващо стъпало в своя живот и избор. Ако вие не желаете да напуснете този свят, където програмата страх ви парализира, където вие отивате в реалностите на фобиите, то тогава ви гарантирам проблеми. Не само емоционални, но и ментални. Това ще се отрази на вашата физика. Аз не вярвам, че вие искате това. Но ако го желаете, на едно вътрешно подсъзнателно ниво, вие не искате да поемете отговорност за вашия живот. А когато не поемате отговорност за вашия живот, вие не преживявате нови светове и реалности. Е как искате тогава да живеете в мъдростта и любовта? Използвайте знанието, защото чрез него вие ще достигнете до тях. Страхът може да бъде вашия ключ към следващото ниво на вашето съществуване и себеизява на планетата Земя. Ако искате да научите повече за себе си, за живота си, за отношенията и с партньори, и с роднини, и с близки, и с партньори в бизнеса, също, не само лични, заповядайте в моя авторски курс «Любовта е възможна. Връзката на новото време». Ще научите още повече за себе си. Гарантирам ви невероятно преживяване. И страхът, разбира се, просто ще се превърне в слънцето, което се рее из безкрайното небе. До тогава останете мъдростта в тишината и в изобилието от тях.